Е, Гала! Гала, нямаш тук. Гала! Някой Гала? Гала? Гала! Вие ходите по езера. Добре, да е, добре, ще ми помага Божила. Тук имаме ние бълтъци за разбиване. Ако може, Гала, не знам къде е отишла, ама... Гала доплува! Гала, къде е отишла? Ти от 3 седмици готвиш на езерото, не ми каза, че днес си в студио. Ей, не забрахме да ни кажем, то беше Никола, ясно. Трябваше, ние не казахме. Бре, и колко смеш. Затова ли обувките са целите фини? Страста сега. Затова ли обувките са тифтиня? Да. Значи днес ще приготвя едни две лимонови рецепти, много летни. Божила тук започва с едни белтъци, защото имаме много за разбиване. Белтъците, знаете, се бият много дълго време. Докато се разбиват белтъците, аз ето тук... Сега като гледам как ги разбива, няма се разбива. Виж сега, тук цял панел ще мине кубата през всички. Ти така, разбивал ли си някоя белтъци, искам да... Дайте разбия белтък. Аз ли? Не, ти. Значи трябва да кажа преди години. Това ще ме оправдае. Аз ти казах, че трябваше само в поезията да си оставаме. Ма ти може ли някакво стихотворение през това време? Не, не. От здравото. Нищо, понеже да посмеят зрителите. Ако не друго. Аз знам как се развива тук. Но Божила не. Тя е поетична. Много деликатно. Да, да. Така, ето тук имам сметана. Да, лявата всичко. Сметана, която кипвам в една касерола. Тук имам лимонов сок. С нишесте шок, лимоновия сок не е жълт. Не знам дали сте забелязвали до сега. За да стане нашия лимонов тарт, ще се правим лимонов тарт с меренг, жълт. Слагам малко жълта боя, може да сложим и куркума, естествено. И виждаме ето тук нишестето как веднага стегна. Гледай поне Никола, как бърка и повтаря. Да, гледам. Виждам, слагам жълтеците, махам от котлона, за да не се сготвят. Цялото бъркане на Никола идва от ханша. Той като салса танцор, Никола. Да. Така, и искаш ето тук... Искаш ли момчетата да ти покажат как се бъркат? Айде. Аре, Дарко, искам. Да. Дай да го разбиш. Чупи тези белтъци. То, тако. Разби белтъка, Дарко. Нали? Малко, да. Малко ми домъчня. И мен ми домъчня за мен. Браво, Дарко. Браво, Дарко. Бърка. Да, той ще ми се чупи ръката, за да ти кажа, че месото е много по-лесно било. Mm-hmm. Браво, Дарко, и така 8 минути. Никакъв проблем. Трябва, 8 минути са с миксер, да на ръка са повече. Браво, ще кажа, имам бисквити с масло. Ръка миксер. Добре. Така, я да видя. Масло меко с бисквити. Така. Да, виж как стана на пиано. Това е по-лесният вариант, нали, за да не си правиме... Много лесно изглежда, като почнеш да готвиш, бе, Никола. Що не ми се получава на мене никога? Ами, не знам, не си опитвал достатъчно сигурно. Може би не съм опитвал, да. Искаш някой да те отмени? Не, няма проблем. Гледай го, виж, бе, погледни. И сега, ето тук. Значи аз с лимонадата мога да помогна. Да я изпиеш. Там няма къде да сбъркам. Дарко, ти съвсем на сняг го направи, бе. Още? Още. Никакъв проблем. Така? Това ще го циментира този белтък, бе. Пощади го малко, Никола. Ема стига вече, това е много добре си справя. Нали, знаеш, слагам още малко сметана. Сместа, защото става много гъста. И го доразбивам. Айде, бе. Така. Какво трябва да стане? Трябва да стане малко по-редичко, защото мога да се сгъсти. И да няма бучки. Ай, да няма бучки. Ама Иво, това е отвратително. Как не даваш да се ползва миксер тук? Ние да не сме... Аз съм му подготвил един блендър на Иво за след малко. Да, с миксер ще я да се оправя много лесно, бързо. Така, и изсипвам ето тази смес тук. Този бисквитен блат можем да го изпечем малко предварително. Ако обичаме по-такъв запечен вкус на бисквитите, може да го оставим. И ето така, във всички случаи ще бъде и хрупкав и вкусен. Цвят горчица става. Да. Цвята, лимон бай с меренг. Сега още рано за белтъците. Слагам във фурната за около 2-3 минутки на 220 градуса, за да се стегне малко отгоре, за да може да сложим след това разбитите белтъци. През това време
правим една TikTok вайрал лимонада, която е по идея на Божила, между другото. Божила да си правите лимонадата. Първо имам тук лимонче. Знаете, лимоните е тук, така ги масажираме, за да си пуснат хубаво целия сок. И ако нямаме сокоизтисквачка за лимони, ето така с една вилица, го боцкаме няколко пъти, стискаме и оп. Режисьора и сокоизтисквачки ли не... Ами няма. Свършва сезона, казаха излишни разходи не ни трябват и казаха, ще ползваш Божила за сокоизтисквачка. Той много иска някой тази рубрика да я води гол. Заповядай. Така, тук имам още лимонов сок, за да мога да правя през това време лимонадата. Слагам млед и кондензирано мляко. Така. Мляко в лимонада? Кондензирано. А много е различна тази лимонада от останалите. Кажи защо е... Кажи ти, нали ти си избрала? Аз с кокосово мляко и сметана. За първи път чувам за такава лимонада, която била хит в TikTok. Да, това е вегетарианския вариант с кокосовото мляко. Но пробвали ли сте я? Да, след малко ще опиташ, между другото, доста очудващо. Не очудващо, аз очаквах да е толкова вкусна. Тя е по-скоро като шейк. Аз съм избрал една рецепта, в която има и сладолет. А кокосово. И сега малко ще ползвам блендера. Ау, какъв хубав звук. Ми да, ще не го използваме по-често. И... Ето, тук изсипвам в една купа, защото... Снощи правих кекс. Меренг. Правих меренг. Кекс. Сега ще използвам една сметана, която вече е разбита. Както забелязвате, днес имаме много разбити неща. Боже, тази една изключително здравословна лимонада за лимон. Днес не е здравословния четвъртък гала. Да, и както знаеш, аз съм готвач, слагам всичко с черпак, без значение дали съм на бар, дали ще е коктейл, дали ще е таратор. Защо лимонада само не мога да... По-мелва това. Защото има лимонов сок, гала. Летен коктейл с лимон. Така ни лъжат, бе, гала, така ни лъжат. Готвачите ни за... Искам да попитам, Божил, като изгледаш фигурата, дали някога е пила в живота си такава лимонада. Искам да пробвам аз. Тя може да знае някоя тайна, която да й помага, за да се справя с тези неща. С лимонадата на дич. С кокосово мляко една идея по-добре. Настоявам да дегустирам и да дам експертното си мнение, преди да ви покажа нещо изключително забавно. Иначе няма да работя. Ето ги бих тия бе отъчи толкова. Чакай спокойно. Изключително забавно, сладко и уникално. Да, разчупен го правя. Вече готовия вариант. Дайте да видим тези едни TikTok звезди, които много ми напомнят на нас, утре когато ни свърши последният ефир. Не сме ли това ние? Само не държат лимонада в ръка, направена. Не държат лимонада в ръка, имат милиони последователи и много им се кефят всички. На здраве! Една ще са милиарди! Добре! Еми добре! Чао, меренга, поне вижте колко е хубаво! Покажи го! Бързо, покажи меренга! Ооо, супер!